Здравейте на всички. Благодаря за поканата. Благодаря на нашия домакин от община Русе и на БТА за възможността да представим какво сме предвидили от страна на Министерство на иновациите и растежа за тази година. Като преди да започна с моята презентация, може би ще дам кратки уводни слова за това, че всъщност политиката по сближаване на Европа работи. Всички ние се чувстваме доста по-интегрирани към европейското семейство, отколкото преди 14 години, да кажем. И през изминалите два програмни периода, основно нашите български компании инвестираха в технологична модернизация, частично в дигитализация и в някаква степен постигнахме едно ниво, което доказа на европейските ни клиенти и партньори, че ние сме надежден партньор и че всъщност икономиката ни расте с доста добри темпове. Сега обаче в този текущ програмен период ние сме изправени пред едно предизвикателство и то се крие в това, че следва да инвестираме в иновации. И колкото повече си говоря с български компании, толкова повече установявам, че всъщност иновацията като цяло стресира българския бизнес. Но доказали сме във времето назад, че умеем да превръщаме предизвикателствата в наше предимство. И в момента, струва ми, сме изправени пред уникална възможност да превърнем българската икономика в икономика на знанията и уменията и на добавената стойност. От Министерство на иновациите и растежа по линия на фондовете, които ние разпределяме, има 2,5 милиарда, които ще разпределим до 2029 година. Към настоящия момент това, което е налично за финансиране и отворено. Една мярка, която се нарича внедряване на иновации в предприятията. Може би ако заредим презентацията или... Да. Внедряване на иновации в предприятията. Ние отворихме на 2 ноември. Нейният бюджет е 293 милиона лева. Като крайният срок за кандидатстване е края на януари 2024 година. С Министерството планираме, тъй като получихме доста обратна връзка, да удължим малко крайния срок за кандидатстване, така че българските предприятия да могат да се подготвят по-добре. Това е нещо, което по всяка вероятност би трябвало да бъде интересно на предприятията. Акцент отново са иновациите, които попадат в една от петте тематични области на нашата иновационна стратегия за интелигентна специализация, която си поставя информатика и ИКТ като фокус, мехатроника, микроелектроника, индустрии за здравословен живот, биоекономика и биотехнологии, нови технологии в креативните и рекреативни индустрии, чисти технологии и кръгова економика. Всяко предприятие трябва да пречупи своята иновация, която възнамерява да внедри в своите процеси или в бизнеса си през тези пет тематични области. Минималният размер на финансирането е 50 000 лева, максималният е 800 000 лева. Има достатъчно време и аз силно вярвам, че мярката ще бъде привлекателна за българския бизнес, но за да не остава без продължение, сме предвидили и вчера открихме процедура, която се казва разработване на иновации в предприятията. Тя е с бюджет 127 милиона, като към настоящия момент сме дали 4 месеца срок за кандидатстване. До 15 май българските предприятия ще могат да кандидатстват за разработване на иновации в своите бизнес процеси, като срока за изпълнение на проектите ще бъде 18 месеца, а безвъзмездната финансова помощ ще бъде до 60%. Микро, малки, средни предприятия, такива със средна пазарна капитализация и големи предприятия, но само в партньорство с малко или средно предприятие. Тази процедура току-що е отворена, като в рамките на 4 месеца нашето Министерство на иновациите и растежа отвори процедури за 420 милиона, които стигат до българския бизнес и ние силно вярваме, че те ще бъдат усвоени в пълния капацитет. В допълнение сме предвидили още няколко процедури, като тази, която предстои да обявим за обществено обсъждане, се казва подобряване на производствения капацитет в семейни предприятия, предприятия от творческите индустрии и занаятите. Тя ще бъде с бюджет от 117 милиона лева и е нещо, което до сега не сме правили, пилотираме. Вярвам, че ще има интерес, защото в България голям процент от малките и средни предприятия попадат в хипотезата на семейни. Всеки момент, най-вероятно до към 3 седмици, ще бъде пусната за обществено обсъждане. Предвидили сме мярка, която ще позволи на българските предприятия да защитят своите индустриални права. Общия бюджет е 23 милиона лева. Всичко това е по линия на
програмата конкурентоспособност и иновации в предприятията. Тъй като си говорим за иновации, ние управляваме още една програма, която е насочена към научните изследвания и иновациите. По нея сме предвидили иновативна ваучерна схема, която ще е с бюджет от 25 милиона лева и всеки ваучер ще бъде на стойност от 40 000 лева. Интересният момент и акцент е, че всъщност посредством нея ние успяваме да сближим предприятията с научно-изследователската и академичната общност. Всички услуги, които следва да бъдат заявявани, следва да се заявяват от научно-изследователски организации или от академични през нарочен портал, който предстои да бъде разработен за целта. В допълнение имаме уникална възможност българските предприятия да тестват иновативни технологии, без значение в коя сфера попадат. Киберсигурност, земеделие, строителство, архитектура, почти цялата палитра от всички възможни сектори са покрити през така наречените цифрови иновационни хъбове. В момента имаме 4 функциониращи, които са получили финансиране през Министерството на иновациите и растежа. Очаква се още 8 да получат и така 12 хъба ще заработят на територията на България. Силно насърчавам всеки път всяка една организация, която има интерес, да потърси в интернет кои са иновационните хъбове в страната, чрез които могат да тестват различни решения. Имаме една мярка, която е насочена към центровете ни за върхови постижения и компетентност. Тя е уникална според мен, защото в момента имаме 16 центъра, които функционират. Ние ще ги дофинансираме. Те са финансирани по предходния програмен период. От тях също българските малки и средни предприятия ще могат да получават и да заявяват услуги. И вярвам, всичко това ще подпомогне икономиката ни да бъде по-иновативна. Добрите примери са навсякъде около нас. Излезе статистика, че за миналата година Гърция, Малта и Кипър, ако се не лъжа, са в групата на най-добре развиващите се иновативни икономики. Вярвам, че ние по нищо не отстъпваме на съседните нам държави и можем да наваксаме този темп. Средствата са налични. И тъй като често получаваме въпроси за грантовото финансиране, аз държа да отбележа, че през Министерство на иновациите и растежа, освен грантово финансиране, през фонд на фондовете, има и финансови инструменти, които са в размер на 645 милиона лева. Ако случайно малкото и средно или голямо предприятие не могат да отговорят на критериите за грант, за безвъзмездна помощ, финансовите инструменти са страхотна възможност да финансират своите идеи. Дялови и дългови. Дяловите минават през Venture Capital фондове или фонд менеджери, които инвестират в самата организация, срещу което получават процент от компанията. Дълговите са през търговските банки, като те предоставят по-облегчени условия за предприятията, по-ниски лихвени проценти и също са изключително атрактивни. Общата сума, споменах, че е 645 милиона и аз насърчавам всеки един, който има желание да провери какво е налично през фонд на фондовете и да бъде активен. Освен през фонд на фондовете има и средства, които са през Европейския инвестиционен фонд. Те отново са финансови инструменти. Изключително подходящи. Европейската комисия наистина ги насърчава. Ние вярваме в тяхното бъдеще и в техния успех. В много кратък аспект това е всичко, което сме предвидили в рамките на програмата. Нещо, което искам дебело да подчертая е, че тъй като Югозападния регион на планиране попада в по-развитите региони, когато се вземаше решение за регионирането, се взе решение всички останали, освен Югозападния регион на планиране, да получават много повече средства, както като обем, така и като интензитет. Какво означава това? Югозападен регион на планиране от всички възможни средства, които току-що изброих, ще получи някъде около 10%. Всички останали получават 90%. Тоест, възможността за предприятията от Северна България да кандидатстват е много по-голяма, както от към обем, така и от към интензитет. Ние силно вярваме в Северна България и в потенциала за растеж на предприятията от Северна България, поради което работим съвместно с Изпълнителна агенция насърчаване на малките и средни предприятия за реализиране на проект съвместен за създаването на центрове в Северна България, които да подпомагат малките и средни предприятия през целия техен жизнен цикъл на развитие, растеж и достъп до финансиране. Ако бъде успешен, аз съм сигурен, че българските предприятия, които попадат в този регион, ще имат един доверен партньор, на когото могат да разчитат и на когото могат да се уповат, когато имат нужда от съвет и насоки за това как да растат.